Здравейте, драги приятели! Как да правя? Здравейте, драги приятели! Днес ще ви кажем, че... Здравейте и от мен! Да, Дани също е тук. Днеска с Дани решихме да направим едно състезание. Чакай, така. И когато пуснахме голяма новина, не знаех, че сайтът не беше публикуван в интернет. Сега просто чете Овид Забава в Google и хоп, то ще ви се появи в улицата.али. Там ще намерите там ще и нещата, инструкциите, които Ивчо сега ще ви продиктува. Така, Ивчо, ти си. правим сега едно състезание за най-добра новина. Наградата е една грамота по АБВ-то. Също и една специална статия в нашия сайт за победителя. Той Да, като може да се отнася статия за него. добре. Долу в коментарите пишете дали искате да участвате. Пишете ваше емайл, за да можем да ви дадем грамотата по емайла. Чао! Направо погледни в улица Забава да видиш какви... Какво? Виж в улица Забава какви инструкции са написали, защото ти мисля, че нямаш въобще идея какво. Така, в училище. Само да ви да е началото ли беше? А в новини. А? В новини съм ги слушал. Добре. Ей. Добре. Издание за добра новина. Така. Трябва ни... Това записването ще е до... Няма до някой ден записване. Когато си решим, спирам записване. Така, записването ще е от днеска до... 26 май. То вие може да го гледате и ден. Това 20. Всички хора няма да го гледат на един и същи ден. Така... На 26 май. Не на 26. Аре, на 31 май се спират записванията. Да, на 31 май спират записванията. И на 20 юни, по-скоро айде на 1 юли, пускаме победителя. Да. На 1 юли, защото тогава, както знаете, как се казваше? Празника на детето май беше. Празника на детето 1 юли. 1 юли ти ни изкарваш напред. Тогава, когато слънцето изгрява най-силно. По-силно говори. Айде, силно да си изхъбя гласа ли искаш? Да, защото няма се чуваш. Че забравихме, че сме в че новините ще се пускат, трябва да се пращат в стари изпращания, вашите изпращания. Ние ще ви пратим благодаря за новината и ще от 1 юли, за да разберете новина, печели. Ще направим клип за победителя в състезанието. Качваме го в... И там може да види, че той, който е спечели. Това беше от мен. И от мен. Така, надяваме се да се запишат много хора. Да ни дадат... Много хора. Записвайте се, хора. Записвайте се като луди, просто да няма спирачки. Така. Предаването на статиите. Кога да бъде предаването на статиите? Какво, моля?
Предаването на новините. Предаването на новините ще бъде някъде около 3 юли. Предаването на новината, спечелила и на статията за победителят, ще бъде на 3 юли. С нетърпение очаквайте 3 юли, за да видите в статия за самите власти. Не, значи в това предаването на от тях да бъде до 26 юни. 26. Как? Юни. Защо юни? Така, за да можем ние да ги прегледаме и да видим. Нали, спирането е на 1 юли. На записване. Да, значи на 3 юли пускаме това. Нали? Пускаме статията и новината. Да. Добре. На 1 юли излъчваме победителя. На 26 спираме записванията. Имате доста време. Така че спокойно. Ако искате бързайте. Ако искате бързайте бавно. Ако искате бавно бързайте. Бързо и бавно, както се казва. Не знам как. .ali.bg или само тогава, за да разберете много интересни новини, анкетки, коментарки да пишете, спортни новини, видеоклипове, а и също непременно гледайте на гледайте фестивал за детско медийно изкуство Арлекин, където ще видите какво децата могат да направят. Благодаря, аз това бях Даниел Карадочев, а това до мен е... Аз бях Ивса. Така, за да се запишете долу в коментарите, вашия емейл. И рекламираме нещо супер известен сайт. Не супер известен, но първо. В допълнителната информация ще ви дадем емейл, на който, т.е. на мен трябва да го изпратите. Как на теб, на мен? Добре, ще видим на кой. Долу ще видим. Ще видим, който ви отговори, той ще Да. отговори Даниел Карадочев, може да ви отговори и по 890, не знам имейла на Ивчо. Така че очаквайте писма от теди кой си. Това беше от мен. Ако започва с Иво Събев, Даниел Карадочев, знаете, че това е екипът на Улица Забава. Това беше от мен. Аз съм Иво. Аз съм Дани. Да виждам. Надяваме се клипа да ви е харесал.